посещение ще бъде под заглавие Лебедовата песен на поколението на нашите бащи. Разбира се, в голяма степен това название беше избрано поради смъртта на татко, който на 78 годишна възраст приключи с земния си път. За мен той е една цяла отминала епоха, която някога изгради тази България, която днес имаме и която все още използваме по един или друг начин. Тук естествено имам предвид инфраструктурата на България, равнището на живот на нейните граждани, което от гледна точка на световното развитие наистина много високо, висок жизнен стандарт. Разбира се, ние българите продължаваме да се оплакваме от това, че същия този стандарт стагнира, в много отношения пада, но фактът е, че това, което беше постигнато до края на 80-те години, беше наистина стандарт, с който могат да се похвалят много малко народи по света. Не случайно, в началото на 90-те години на 20-ти век, тогавашният посланник на Южна Корея в София, в България, на въпрос отговаря, че южнокорейците ние мечтаем да живеем така, както живеят българите. И това той го казва в условие, когато България се намира в тежката криза от 90-те години на 20-ти век, след загубата ни в Студената война или Третата световна война. Татко беше един от тези строители на съвременна България с пълната му отдаденост на тогавашния строй, на тогавашните идеи, на тогавашните стремежи да се изгради комунизма, така както те си го представяха по това време. Естествено, тези негови стремежи почти изцяло го ангажираха неговото време, почти денонощно. За него нямаше събота, неделя, той непрекъснато беше по различни обществени мероприятия, които на пръв поглед може би биха изглеждали и излишни. Например, един лов с другарите от окръжния комитет на партията. Спомняме си, че по време на подобен лов Тодор Живков урежда плащанията, които Съветския съюз прави към България в размер на около 700 милиона валутни рубли, преводни рубли в края на 70-те и началото на 80-те години. Подобни процеси, но на много по-низко равнище, на равнище селски общини, да речем, са случвали и в обкръжението на моя баща. Именно по тази причина и тези безкрайни ловни излети. Естествено, за нас като негово семейство всичко това беше безкрайно натоварващо, безкрайно тежко. И като, пак казвам, някога седмици наред почти не го виждахме, почти не го усещахме като свой баща и съпруг. Често делата, обществените, караха да се застоява на службата си часове след официалния край на работното време. Често се прибираше около полунощ, след дълги срещи.
разговори, дискусии, най-вероятно с свои съмишленици, с свои другари. Естествено, как казвам, за нас това беше трудно за преживяване, за възприемане, но в крайна сметка какъв беше нашият принос за построяването на онова развито общество, към което се стремяха голяма част от българите по това време. Може би и по тази причина, когато се появиха първите обосмявания, например, по лице, по крака, аз не смеех да го попитам какво е това, защо се случват подобни неща с тялото ми. Аз се опитвах съвсем тайно от всички да ги премахвам, когато мога, или да ги крия, речем обосмяването на краката, когато нямаше как да ги премахна. Спомням си, че дори до края на първи курс в университета правих неистови усилия да премахна това обосмяване по краката си, просто защото не знаеш защо се е появило, за какво е необходимо и така нататък. Просто моят татко наистина нямаше време да седне да ми разкаже, че момчетата стават големи и когато пораснат се случват подобни изменения с тяхното тяло, с техния външен вид. По-късно, за да не губим време и средства, разбира се, за нашето възпитание, за нашата издръжка, ни изпрати в детски дом. Първо мен, след това и брат ми, като по този начин концентрира изцяло своите усилия именно към постигане на тази своя голяма цел, изграждане на новото социалистическо общество. Но може би това пък е изградило и тази почти фанатична любов, която аз усещам към моята Народна република България, защото, както споменах, тези 4 години в средното училище бяха постигнати благодарение именно на изцяло пълната издръжка на тогавашната държава, докато бях ученик в Пловдив. За съжаление, след като България се оказа сред губещите в Студената война, Третата световна война, услугите на хора, като моят татко, вече бяха абсолютно ненужни. Той беше от това старо поколение, което според новата доктрина, според новата идеология, беше водил страната ни по един неправилен път, беше си пропиляло живота според техните представи в изграждане на химери, които бяха неосъществими, а именно химерата за развитото социалистическо общество с последващо преминаване към комунизъм. Разбира се, за гладните хора от средата на 20 век комунизъм в голяма степен означаваше и най-вече това да си добре нахранен и добре
напоен, както се казва. И за съжаление, голяма част от успешните хора през периода на този развит социализъм наблягаха именно на това, на ядене и на пиене, когато искаха да отбележат своя успех в жизнения път, в общественото строителство. Ние нямаше как да споделим тези техни радости, тъй като те се осъществяваха на определени сакрални места. Днес, да речем, корупцията, която се шири масово, изглежда по един съвсем ясен начин. Тук става въпрос в днешни времена за процент на комисионна от осъществена сделка. Както се изразяват някои, кеш налични и в брой. Това е разликата от тези времена. Но пък и днес я няма тази велика идея за изграждане на едно по-красиво, по-справедливо бъдещо общество. Така че нещата са съвсем различни, принципно различни. По-нататък в видеообращението, тъй като смятам да приключа до тук с темата за Лебедовата песен на нашите дъщи, по-нататък правя кратко обращение от местата в Загражден, където вчера бях, на гроба на моя дядо. Сега декларирам, когато почина някога, дано да е по-дълго във времето, по-далече във времето, искам да бъда погребан в родното си село, в Загражден, ако има такава възможност от страна на моите деца, моите внуци, редом до дядо, до баба, другия дядо, така че нека това да се знае, да е ясно. Съжалявам, че татко не е там, но майка твърди, че това е била неговата последна воля. Нека да е така. А пък нека да чуем и да видим репортажите, които направих съвсем кратки от Загражден. След което ще премина и към едно по-цялостно обобщение на изминалата седмица. Дядо, днес е 22 ноември 2020 година. Трябваше на загражденските гробища да си бъде погребан и татко. Но няма кой да ме пита. Айде, чувай го там и наглеждай и сина ми. Пък и ние някой ден ще се видим. Айде. Вчера сутринта майка се обади да каже, че татко е починал. Сега съм на големия завой. Татко разказваше как Митю Станкин от тук минал с 80 май беше, може и 100 км в час, и изхвърчал от пътя, а после казал да знаете, че от този завой с 100 км не мога да се излезе, затова карайте по-леко. Тръгвам, излизам от Загражден, бях дошъл, за да се извиня пред предците, пред дядо, за това, че татко не се прибра в Загражден за вечния си живот. Решили да го погребат някъде в Асеновград. Там не живя колко 4-5 години. Целият му съзнателен живот мина в Загражден, в грижи за Загражден,
напълно се беше отдал на родния си край. Първоначално, съвсем в началото, като учител, после целия му съзнателен професионален път, като секретар на селската община в Загражден, после на кметството в Загражден, после беше председател на кооперацията Загражден. Ние почти не го виждахме вкъщи. Той вечно беше някъде по задачи, съботи, недели, след работни дни, след работен ден. Прибираше се по нощите. Е, такъв беше нашия живот. По негово време построиха пътища, асфалтираха ги. По негово време направиха читалището, направиха цеховете, летачен, военен, направиха болницата, пансиона работеше на 100%. Сега слизам в посока към Логино, Кирково, Дълчан долу е по пътя, там няколко години работи, след като го съкратиха от тия обществени длъжности, които заемаше преди това. Последно, като се видяхме с него август месец, го водих до Вълчан дол, водих го до Логино. Разказваше ми за живота в Логино, за местния активен борец против фашизма, който когато починал, целият актив партиен окръжен дошъл да го изпрати в последния му път. Уважаваха го всички Загражден. Не съм чул някой да каже лоша дума за него. Кирчо Банговски, който ми е почти навор, разправя, че веднъж свирил, а татко пеял някъде на някаква вечеринка. Той имаше прекрасен глас. Той беше душата на всяка компания. Без него не минаваха тия събирания, защото наистина гласът му беше невероятен глас на един стар родопчанин. Стар в смисъл традиционен родопчанин. Той е пеял добре и като млад. Мислеше той за местната общност. Поддържаха тогава и пътищата. Одеве минах през Карамуш. Работил там бригадата, която явно има срокове да свърши преди снега някакъв участък от пътя или елемент от пътя, който не е асфалтиран от долу от реката от Белица до разклона за Хамбардере. Татко на времето оказал пълно съдействие на хамбардерци, когато е трябвало така или иначе да се изселват, защото там е правен впоследствие ловният резерват Карамуш. И тогава татко се опитвал да оценява колкото се може по-високо имотите на тези хора, за да могат вече с парите, които получат, да си направят нови къщи в Асеноградско, Долни Воден, Куклен. Ето тези места, основно там са ходили да се установяват тези преселници, принудителни, разбира се, от Хамбардере. Веднъж съм ходил до Хамбардере с батемите, бях
още ученик, дете тук в Загражден, ходихме да събираме чай в хамбардере. Помня, няколко пъти падахме с мотора, той го караше. Два или три пъти. Но сега говорим за татко. Най-ярките спомени от неговите разкази, които публикува в блога си, в кризата, blog.bg, бяха свързани с неговите командировки в кавички с мулетата, конете през нощите, когато през деня конете са женели долу на Хармана Заграждена, през нощта са го пращали малко дете, 12-14 години, горе в Баира, в планината, на хамен на Каракулас, да ги пасе на хладно и с хубава свежа зелена каракуласка, картоцка трева. Сигурно от тогава остана това сурово отношение към живота. Той изискваше от всички около себе си да се раздават до край във всяко начинание, да работят с цялата енергия на силите си и да не оставят нито една работа, като тя не се свърши. Обичаше да е лидер, не желаеше да му се противоречи в каквото и да било, но това бяха старите родопчани. Вече такива практически няма. Един по един си отидоха онези едновремешните родопчани, които построиха съвременния живот в Родопа планина.
върху
София, един в Стара Загора района. Става ясно, че хора, които не са давали, дори не са давали проби за коронавирус, се обявяват като положителни проби. Два случая на родопчани, които са постъпили в болница за съвсем различни неща, са обявени в последствие като загинали от коронавируса. Връщат ги в заковани с пирони ковчези. Става нещо страшно и именно поради тази причина смятам, че всеки здравомислещ трябва да подкрепи доколкото може, поне в мислите си, кампанията на Доналд Тръмп. Дано и Бог да му помогне, Алах да му помогне, всички богове, които съществуват и които по един или друг начин закрилят човечеството. Иначе, наистина, нещата отиват на един глобален концлагер, за който естествено ние говорим от повече от десетилетие. Пак да напомня, става въпрос за обективизиране на така или иначе предстоящата, вече случила се глобална дефлационна криза на модела на развитие. Но по този въпрос съм говорил достатъчно дълго време, много пъти. Можете да се върнете към обращенията ми, особено от февруари, март месец. Разбира се, може да прочетете старите постове в кризата в Лоб.бг, докато все още съществува. Докато някой не реши, че трябва да ги примахне. Така, другата тема, по която ми се щеше да обърна вашето внимание, е честването на 100 годишнина от рождението на гениалния българин академик Евгений Матеев. Да припомня, че това е човекът, който може да се каже изгражда българското планиране и голяма степен българската икономическа наука, съвременната, и по чието стъпки, без да го знае, върви Оли Григорьев. Миналата седмица, във връзка с юбилея на академик Матеев, записахме, Марин Маринов беше инициатора, аз бях зад камерата, записахме спомени на професор Васил Манов. Марин не беше доволен от това, което се получи, искаше и тази седмица да правим записи, да видим дали ще са в състояние във връзка и с бащами. Но темата за академика не приключва до тук, тъй като в петък имаше
акция, организирана от фондация Академик Евгений Матеев. Не присъствах на тази конференция, но това събитие за пореден път ми припомни тези моменти, когато с Боян Доранкев, професора, мой много близък човек, регистрирахме, т.е. вървяхме към регистрация на фондацията, бяхме дали идеята, бяхме подготвили всички уставни документи и когато отидохме при професор Добровски, за да му споделим, да потърсим неговата морална подкрепа за това начинание, да го поканим сред учредителите. Той тогава ни боля със студен душ, като каза, че това не е наша работа, не е лъжите за нашата уста, да се занимаваме с регистрация на подобна фондация, на подобно име. Нека да оставим той да продължи делото. Впоследствие неговата съпруга, професор Катя Владимирова и един професор от Софийския университет поеха юздите на тази фондация. Разбира се, лично за мен това беше огромно разочарование. Не зная какви са чувствата и мислите на професор Доранкев. Разбира се, с каквото можех, помагах на дейността на фондацията. Когато, например, изцяло цифровизирах последната книга на академика «Структура и управление на икономическата система», се съгласих името на фондацията да бъдат поставени няколко думи в началото на книгата, което естествено би довело непредубедения читател до идеята, до мисълта, че по някакъв начин фондацията има участие в това преиздаване на книгата. Естествено, че няма абсолютно никакво участие. Всичко беше направено с усилията моите и организационните на Боян. Но тогава аз се съгласявах нещата да бъдат по този начин, смятайки, че асистентът трябва безпрекословно да слуша своя професор, разчитайки на това, че професорът знае какво прави и прави нещата по най-добрия начин. Така че и сега приемам, че това е било най-правилното решение, след като професорът е решил да постъпи по този начин. Дали академик Матеев е доволен от това, че определени хора и до сега се възползват от неговия авторитет, кичат се с лаврите от неговите успехи, неговите постижения. Много коректно това, но в крайна сметка кой съм аз, за да решавам кое е добро и кое не чак толкова добро. Това беше по повод на моите съображения, свързани с името, делото на академика. Тези, които не са прочели
опита да го направя. Разбира се, тази книга е изключително трудно четиво. В спомените си професор Манов призна, че той също изключително трудно се запознава с произведенията на академика, в смисъл нивото на това, което е писал академика, е било изключително високо, което е карало професор Манов да чете неговите произведения с линия и молив. Но пък, както казва професора, човекът е успял да го напише, а аз не мога да го разбера, така че ще повтарям, докато наистина разбира за какво става въпрос. Разбира се, тези думи на професора са в сериозен контраст с някогашни негови други изказвания, но защо да се връщаме към тях? Тук е смисъла. Във всички случаи, всеки, който иска да се запознае с творчеството на академика, трябва да се запаси с огромна доза търпение, което при липсата на практическо приложение на знанията няма да стигне всеки го. Друг момент, който забелязвам, е, че всеки, който чете академика, го разбира по свой си начин и го прилага по свой си начин. Ето, например, последователи на академика са и току-що цитирания професор Манов, и Иван Костов, и лека му пръст Пенчо Иванов, професора, и професор Боян Доранкев, и моя милост, и всеки от нас открива различни приноси, научни приноси, интерпретира по различен начин написаното от академика. За мен, например, познавайки и неокономика, за мен академикът е предтеча на неокономика, но с изпреварващ темп от около 4-5 десетилетия. Именно по тази причина днес неокономика ми е толкова близка, толкова ми импонира. Просто защото всичко, което говори Григориев, някога го е говорил и академика, разбира се, използвайки тогавашна терминология, използвайки тогавашна фактология, тогавашни стопански структури, но всичко останало е едно към едно. Така че, както се казва, аз зная какво предстои да открие Григориев, тъй като той предстои да продължи да открива творческото наследство на академик Матеев. Нека, няма нищо лошо в това. Едно препотвърждаване на определени научни знания само затвърждава истинността на тези знания, тяхната адекватност. Така че аз съм твърдо за. Нека Григориев е жив и здрав още дълги години да продължи.
продължава със своето преоткривателство. Хазин, за него също трябва да кажа няколко думи очевидно. Хазин пък е човека, който пък интерпретираше тук към 15-та година теоретичните наработки, разработки на Григориев. Тоест по този начин и той косвено се явява последовател от, да речем, втори или трети ранг на нашия академик. Така, какво друго мога да споделя? Днес видеообращението се получава малко по-специфично, по-особено, тъй като го правя, докато пътувам по магистралата към София, навън е 12 градуса. Мисля, че е достатъчно това, което казах, още повече, че речем един мой приятел, с когото се видях миналата седмица, Захари Турманов, сподели, че дори да искат да ме слушат моите последователи, да издържат на тези твърде дълги формати, които прилагам за тези свои обращения, 50 минути. Смятам, че кой знае колко време, но действително в съвременните условия, когато всеки се стреми буквално в изречение да предаде своето послание, моето изглежда наистина много дълго, много мутно, много безсмислено, отекчително и дълго, но това е. Така, нека да ви пожелая спорна седмица, ако сме живи и здрави и работоспособни, идееспособни естествено, продължаваме и следващата седмица. За сега приключваме. Добро на вас!